Здравейте, земляни и Господ мъдрост да ви дава. Сега искам да си поговорим за жените малко. Попитайте някоя жена как се избира мъж и ще се наслушате на много велики глупости. Ама да нямал косми, ама да имал косми, ама да бил висок, ама да не бил висок. И накрая си взима то, къде има пари да е почерпи. Така. Сега ви обяснявам, преди 100 години жената е ходила сама по улицата само за вода. И мъжа е намирал, бащата е намирал мъж на дъщеря си и през целия си живот грижата на бащата е било да пази честта и девствеността на жената. Сега бащите се радват, че дъщеря му на 16 години станала барманка и изкарала повече пари от него. Как ги изкарва, него не го интересува. Важно е, че не му иска пари. А тя как ги изкарва, показва си циците на клиентите. Те остават бакшиши, после някоя жули, после жулат двама, трима и така, докато стане на 20 години, се ожулила с 500 мъже. И после тия взимаш тая и ще се жениш за нея и тя ти вика, аз не съм така. Или па си взимаш някаква жена, където си сложила татуировка тук с обесен мъж. Значи аз ако си сложа татуировка с обесена жена, тук, ще стана най-голямата звезда сигурно в TikTok, YouTube и така нататък. Ще вика, той мъже мразец, той такъв, той накъв. Обаче жената вика, това ми е любимата татуировка и никой нищо не казва. На Доналд Тръмп никой нищо не му каза, че е педофил, че е убиец на малки деца, стрелят ракети по училища, по болници, по цивилни и така нататък. Нищо за Путин, за Тръмп и за Израел нищо не се говори. Обаче аз ако си сложа татуировка на обесена жена, бате ще стане разтрагията. И сега за мъжете, където си избирате красиви жени. Хубаво, млада е, красива е, с хубави цици, с хубав гъс, добре. Обаче, ако е гнусно гадно същество, което мисли само за пари и как да се бе с 5 човека. Какво правим, хора? Сега искам да се замислите, красавица ли ви трябва или добра жена, мъдра жена? Вие ми отговорите на този въпрос. Трябва ли ви куро вкъщи? Да се поболеете, да пиете хапчета, да работите на 3 места, да ви огаждате на глупости и тя накрая да вика, то моя лешпер. Нещо ми мрънка. Що ми мрънка? Защото работя на 2-3 места. Защо работил на 2-3 месеца? Защото тя ще да става бизнесменка. Ма ти си ще да работиш, а тя ще да бизнесменства там, независимо какъв бизнес. Дали ще има бар, ресторант, фризьорски салон. Ти ще наливаш парите или ако е певица, ти ще й плащаш клиповете, тя ще ходи на участие, ще печели пари, ма тя пак няма да дава нищо. Тя само ще събира. И пак ще издържаш всеки месец, пак ще я водиш на екскурзии. Е какъв смисъл да работи жена ти по цяла нощ по някакви кръчми, да си показва путката, да е бъд сулю и пулю, и ти да работиш на 3 места и да пиеш хапчета, защото жена ти много пари харчила. Айде сте живи, здрави, чао.